nějakou. Ima tako. A sam već sa spitke, vrat, ne sme na šipkovu. Neka probam ta... O, tuka ima nešto, tam sešto. Ču probam je prvo lukta, par... Ne, tva je bebe. Te se go napravlja preže, tuka ima samo... U nje cvetja je stadija. Have fun, еми кад гледам краката са ми по-големи, ама... Пич, аз не мога да седна. Човек, аз ще падна. Брат, краката ми се докосва, това не е реално. Имам много дълги крака, ли какво? Еми, дълката не е за мен, сори. Мисля, че ще се по-хубава, ама... Че... А, тук има нещо. Имам толкова. Има екологични кошчета, супер. Ей, аз съм беби. Той как се върти? Никак, човек. Ужас, брат. Чай, спри, бе! Ще имам най-интересно. Първо искам пробвам второто. О, той за... Ох, гимнастика на краката ли бе? Не, окей, става. Така се разтегнем, че ме болят много краката. Сега е 10 часа някъде. И 12. После най-вероятно ще ходя на басейн, чакай, че ще падна, ще падна. Особено като се опитвам да влогвам. Ох. Е, няма да е много дълъг влога, ама да. Окей. Сега той дет нямам никаква представка. А, да. Да, той просто въртя. А, аз съм... Ох, мое, това как хръби, мамо! Това е рубина. И каква е тази тренировка? Ти краката ми не могат да стигнат. Е, мислете с мамо. Нека пробваме и това. О, не, това ще е, това ще е приятно. Ох, майка, как се дърка. Ау, ау? Че ще се качи? Аз не знам какво правя. О, мила. Трудно се влогва, мамо. Но като свикна с камера. Чакай, че сечих се. Само... Онова е абсолютно същото. Най-вероятно. А, тук ще ми се забие свят. Е, това е яко. О, главата ми. Главата ми умира. О, фак. О, леле, на вас ви става лошо. Ще спра. Не ви стана лошо. Чайте, аз не си нагубя контрол. Има песъчник, който не е за мен. Ой! Ох, майко, че ще пам. Общинатър. Мене е добре. Балкан
Учението, Шипко. Е, добър влог стана. Ще има част от басейна най-вероятно. Няма, ще има, защото съм на мая. Само и това още веднъж. Всъщност от влога няма да има такова. Да, ходих на басейн. И другия ден пак ходих на басейн. Тогава направих друго предизвикателство, което ще направя в този влог. Но обаче не снимах оттам, защото нямаше как вайпувах. Да, аз не му бъв човек, какво говоря. Да. Тук това не се получи, как го оставих на... Не спи! Това е най-якото. Лайк и сабскрайб. И ще учим да ям. Ще има снимка от яденето, което ще е май картофки с някаква супа или с кебабчи. И снимка няма! На басейн. Най-добре. Не съм сигурен, може и да ми хори. Няма снимки, нито от обяда, нито от нещо. Днес ще наредя купчето, нарубих въпшепко на това нещо, като балансирам и ще го наредя. Не знам как ще стане, първо ще го разбъркам. И да, оставят по един лайк и се абонирай, това ще е към влога. Ето, разбърха го. Е, нека съм на тази купина. Няма се държа. О, почна се. Ще правя малко така, за да не малко по-сложно. Че иначе е лесно. Кой да ме гледа тук? Мисля, че ще падне. Не, няма падаш, докато не го наредя. Оле, нареди го преди да се опитам да... Ето да видите. Сега ще се опитам на едното. Здрасти. Но кой вика здрасти? Примерно, да. Само на е това. Е така да ще. Аз не го разбърка. Мисля, че ще падна. И то аз може и да падна. Почнах да го разбърдя. Минават хора, човек има гледат, ама няма право. Това беше доста лесно. Днес ще наредя купчето, нарубих въп. Пак изобщо. А, това беше елементарно, бе. Минават хора, човек има гледат, ама няма направо. Това беше доста лесно.
Това ще отговоря, надявам се да ви хареса. Единственото нещо, което направих на басейн, да скача в големия басейн. На 1 метър височина, аз съм горе долу. Дълбочина, аз съм 1,50 някъде. 3, 4, не знам. И дето изгорях много и още 3 дена след това ма боли ужас, човек. И да, лайк и субскрайб.